През лятото на 1947 година българска правителствена делегация начело с Георги Димитров заминава за Югославия със специална мисия да договори условията, при които страната ни ще стане част от Балканска федерация на южните славяни. След посещение в Белград, делегатите се оттеглят в резиденцията на Тито в планинския град Блед, днешна Словения. Помня, като дете много ни харесваше, когато имаше посещение тук, защото училищата затваряха. Защо? Не ходехте на училище ли? Не, ходехме до училището, където ни даваха хартиени знаменца. След което ни изпращаха до пътя, където развявахме знамената, гледахме лимузините. Беше интересно. Целият живот на Янес Файфар е свързан с това място. Роден и израснал близо до Титовата резиденция, днес той е кмет на курортното градче в Словения. Преди да стане градоначалник, цели 17 години е управител на вила Блед, превърната в хотел след разпадането на Югославия. Особено горд е с факт е, че въпреки годините, залата, в която са били Тито и Димитров, е запазена в автентичния си вид. Тази зала беше киносалон. Да, това тук беше екран. Там можете да видите, че има отвор за прожектиране. Тук той стоеше до полунощ, обикновено с скъпо уиски и кубинска пура. Понякога сядаше с част от прислугата, защото винаги се е държал добре с тях. И гледаше уестърни или партизански филми. Първият гост беше Димитров Георги от България. А спогодбата беше първото голямо нещо, което подписаха тук. Но след това идваха много известни хора, водиха се много преговори. Един от хората, които сядат на масата за преговори от българска страна, е ето този човек. Директорът на Народната милиция по това време Руси Христозов. Най-силно впечатление му прави, че те са държали някакъв безкрайен протокол, етикет, едни сервитьори почти с ливреи, с бели ръкавици, най-скъпи вина и напитки. Тито имал някаква невероятна униформа. Той горе-долу маняк като Брежнев, само на задника си не имал медали. Георги Христозов пази спомените на баща си, който по-късно последователно става помощник-министър, отговарящ за държавна сигурност и министър на вътрешните работи, министър на доставките и министър на вътрешната търговия. Какво е отношението на Тито към Георги Димитров? Той през цялото време се е опитвал да се държи наставнически и едва ли не като по-умния, по-заслужилия. Така баща ми така ги възприемаше нещата. Той вика се държеше покровителствено, царски. Той канеше тук гостите, как да кажа, за да ги съблазни. Първо, лидери от Източна Европа, за да се наслаждават те на красивата природа. А и цялото място беше много добре поддържано, за да се хвали той колко добре могат да работят и живеят комунистите. А хората, които идваха с пари, те бяха водени на места в Югославия, които не бяха добре развити, за да се разтворят сърцата и джобовете им повече. Резиденцията на Тито се намира на брега на Бледското езеро, в което се отразяват върховете на Алпите. На делегатите е създаден абсолютен комфорт до момента на финалните преговори. И в един момент югославяните казват: веднага подписваме създаването на федерацията, вие си разтурвате войската, разтурвате си външно министерство, разтурвате си, само ви остава полицейски сили остават в страната, ние ви поемаме външната политика, ние ви поемаме армията. Тоест една асимилация на България, една чаша ракия. Ами като попарени са били всичките. Значи тук не е бил въпрос само за Македония. Македония е дребното нещо. Целта на Тито е била да заграби България. Това е истина. Тито и Димитров подписаха актът за приятелство, сътрудничество и взаимопомощ между двете страни, който акт отдавна е подписан в сърцата на милионите хора от Адриатика до Черното море. Руси Христозов е натоварен с отговорната задача да върне в България протоколите от разговорите и подписаното споразумение. Ето го и него. Съвършено секретно. Двете правителства се споразумяват върху това, че обединението на македонския край с Македонската народна република
ще стане въз основа на бъдещия съюзен договор между Федеративната народна република Югославия и Народната република България и едновременно с възвръщането на западните български покрайнини към България. Най-важното решение, което е, че България е съгласна Пиринска Македония да се присъедини към Вардарска Македония в рамките на федерацията. Ние първо дайте Пиринска Македония да я присъединим, пък после югославските народи ще преценят дали заслужавате това. Да ви дадем западните околии, така казва, западните околии. И казва, вие видяли ли сте някъде победител да дава територия на победен? Чули ли сте някога в историята? С точка 3 от документа, останал в историята като Бледската спогодба, България на практика доброволно приема още нещо – да създаде македонска нация в собствените си територии. За културното сближаване на македонското население в България и Македонската народна република организират се в македонския край редица културни предприятия, като Македонски театър, Македонска книжарница и прочие, а така също се въвежда в българските училища в македонския край изучаването на македонски литературен език и история на македонския народ. Блед, 1 август 1947. Народна република Македония честно и со голема љубов ја исполнуваат својата задача. Тие даваат се од себе за да нашите браќа од Пиринска Македонија што поскоро го совладаат македонскиот литературен јазик. И във всяко селище, във всяко училище има македонски учител. В Якурта беше Любица. Аз бях тогава ученик в 6-7 клас. Любица, тя беше една девойка и ни преподаваше по македонски език и македонска история. Вие разбирахте ли този език? Не. Те има много думи български, но имаше и някои така неразбираеми, от които аз изпомням думата куче, което означава къща. Къща. Според договор от Блед, в Югозападна България пристигат близо 100 учители от Югославия, които да научат местното население на така наречения майчин език. И тя ни казваше, Любица, изпратен съм, за да ви науча на матерния ви език, който вие не знаете. Ние не знаем езика на майките ни, на бабите ни и на прабабите ни. Как реагираха вашите родители, вашите баби и дядовци? Как? С скептично, с отвращение, с болка. Да те карат да ставаш чужд човек, да се отричаш от себе си. Младината, цветот на македонскиот народ, пазејќи ги длабоко во своите срца борбените традиции на големите македонски револуционери Гоце и Јане, го совладуваат литературниот македонски јазик и ја учат својата историја. Този пропаганден филм е направен от югославски екип в Пиринския край на България след пристигането на учителите. Показва младежи в гимназиална възраст, които влизат в училище, за да започнат уроците си по така наречения македонски литературен език. Тази сграда съществува и днес и продължава да функционира като училище – Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий в Благоевград. Зад скамейките на бившата Солунска гимназия са сядали хора като Гоце Делчев, Дамян Груев, Димитър Талев и Майя Вапцарова. Ние тогава имахме една учителка Начева. Сега казва, всички вие днеска трябва да си напишете, че искате да бъдете македонци. На другия ден в училище, горе-долу половината клас се бяха писали, че са македонци. Аз и моята приятелка Христинка се бяхме писали българи. Тогава влезе един човек, който полицай ли е, не е ли полицай,
който не говореше съвсем чист български. Говореше някакъв замотан български и не изправи пред класа, горе-долу като наказание. Сега вика, трябва да дадете обяснение защо не писахте, че сте македонци. Вие сте родени в тая държава, която се нарича Македония. Точно това беше страшното. Лягаш си като българин и се събуждаш като македонец. От запазените документи става ясно, че пристигането на македонските учители в България е изненада за всички. С тях започва и преподаването на македонски език и история, което поражда едно неловко затруднение. На какво ще бъдат учени децата в час по география и история на България? Не югославското, а българското Министерство на народното просвещение съобщава, че след Бледската спогодба настъпват промени в учебното съдържание, поради това, че на места са допуснати схващания, характерни за великобългарския шовинизъм. Братя Миладинови, както и другите македонски учители и книжовници, не трябва да бъдат третирани като представители на българската просвета. А каква история преподаваха в училище? Сръбска. История на Югославия. Да, Югославия на Югославия. Ние бяхме бъдеща част от Югославия. Добре, ми Ботев, Левски. Те не бяха, те са българи, те не са македонци. Ние сме македонци, не сме българи. Гоце Делчев е също македонец. Тодор Александров е също според тях македонец. Даме Груев също македонец. Извън пропуските в историческата истина, промените, които Министерството диктува на директори и учители в Югозапада, често звучат откровено нелогично. Македонското движение за освобождението на Македония не е било оформено и организирано движение, а обикновена проява на симпатии от страна на прогресивните среди в България към поробените македонци. Ние, макар че бяхме деца и никой не ни учил, ние много често спорихме с нея. Например, когато тя ни говореше за Василий Българовиец, учихме в история за византийски император Василий II, ние я питаме защо? Защо е наречен той българовиец, а не македоноубиец? Тя не може да отговори. Един път я запитахме във връзка с Илиндското въстание, защо български въстаници има там? Ами тя каза, те са български въстаници, защото не е имало кой да им каже, че са македонци. Такива смешни неща, да. Оказва се, че по това време подготвени преподаватели по македонска история и македонски език все още няма, просто защото и историята, и езикът са твърде нови. То беше на импровизацията. От тия учители имаше наши познати люди, които ще бяха знаменити там. Я знаем ли нивната подлога, нивното учење, нивното образование. И за нас остануваше секој сомнително. Како можеше да речеме некој со незавршено образование да учителства некаде? На кој начин ќе предават? Но то беше една гнесна политика, една експериментална провинција на Југославија. Българија на тоа не можеше да го види, затоа што политиците беа со затемнети очила. Не водеа сметка дека утре ќе се по нивната глава ќе се чукне тоа. Българската държава променя и учебниците по география. От Министерството са спуснати разяснителни бележки какво да се говори пред децата. На страница 69 за Пирин се говори като за българска планина, да се поправи и разглежда като планина в Македония. Изречението «Македония бе присъединена към България» да се замени с изречението «Македония бе окупирана от България». Илинденско-Преображенското въстание и българските освободителни борби в македонския край стават забранена тема. Богомилството, цар Самуил, делото на Кирил, Методий и учениците им автоматично са пренесени в часовете по македонски език и македонска история, въведени в програмата за сметка на часовете по български език и българска история. Македонските книжарници ги държат по постоянна връзка двата дела на Македония. Преко нив се пласираат редовно 7000 броя пионерски вестник, около 2000 броя Нова Македония, 3000 броя Млад борец, а за непълна година се продадени голем брой книги.
задължаваха учениците и учителите да се абонират за скопските вестници Нова Македония и Пионерче. Но те не искаха. Нещо чуждо, нещо да. Нещо изопачено. Чужд се оказва новият македонски език и за местните партийни функционери. Те изпадат в парадоксална ситуация. Да искат да превърнат вестник Пиринско дело в македонски, но да не могат, защото, внимание, никой не може да пише на този нов език. Това незначително затруднение е докладвано от Горноджумайския областен комитет на партията в отчет за свършеното по подмяната на българското самосъзнание. По своите работилници, во голем брой кружоци, тие го совладуваат майчиниот јазик. Макар да е най-масирана сред децата, пропагандата, която трябва да роди македонци, не подминава и възрастните. Местните отечествено-фронтовски комитети организират вечерни училища и курсове за тяхното ограмотяване на новия им роден език. Спомням си, беше зимата, когато бяха дошли театъра. И всички сме се нагиздили. Естествено, това е както по задължение вървеха и бригадите и всичко това. Раз, два, три, строй се и отиваш на театър. Во Горна Джумаја стана големо културно собитие. Се отвори првиот областен македонски театър. Тогаш за прв пат от сцената се разнесе родниот македонски збор. Дойде един момент, в който влезе прислужничката от пиесата и изкръщя доктор от газакла на бароницата. И настъпи такъв смях в залата. Никой не говореше такъв език. Доктор от газакла на бароницата, но театъра вървеше с пълна сила просто по райони. Целият град Благоевград тогава трябваше да гледа тази пиеса. Тези кадри са запечатали и подвижна библиотека на Министерството за просветата на Народна република Македония, която обикаля югозападна България. В по-големите градове са отворени и книжарници с македонска литература. Без пари я раздаваха, само и само да водят пропагандата. Книги? Да, книги. Избутваха в мазето българските книжки и се нареждаха книжките, които са издавани там. Голема е љубовта за родната книга по селата и градовите во Пиринска Македонија. До вчера прогонувана и фалсификувана. Денес македонската книга се разоткрива во сета своја убавина. Ако само допреди няколко години никой дори не е чувал за македонски език, кой успява да го създаде толкова бързо? И ако близостта му с българския е очевидна дори за децата, възможно ли е написването му без помощ от България? Македонският език е създаден след решение на Антифашисткото събрание за народно освобождение на Македония на 2 август Илинден 1944 година в манастира Прохор Пчински. Така поне пише в македонските учебници по история. Според сръбските монаси обаче това е поредната голяма лъжа. Те разказват, че македонските комунисти са се събрали в една от близките воденици и след това са дошли до стените на манастира единствено и само за да се снимат. Каква е истината? Кой, защо, къде и как написа македонската азбука? Един от създателите й, българин, ще направи своята предсмъртна изповед. След малко в BTV документите. Манастирът Свети Прохор Пчински се намира на територията на Сърбия в подножието на планината Козяк, на около километър от границата с Република Македония. Именно тук, според официалната историческа наука, се провежда Антифашисткото събрание за народно освобождение на Македония. На 2 август 1944 година, без да питат никого, комунистическите дейци най-напред се самопровъзгласяват за най-висок орган на държавната власт в демократска Македония. Те обявяват съществуването на македонска държава и македонски език.
В опит да снима мястото, на което са създадени македонската азбука и държава, екипът на BTV документите получи категоричен отказ. На финала на писмото си сръбски аврански епископ Пахоми ни припомни, че сме наследници на фашистските окупатори от българската окупационна зона, които през 1915 година по зверски и суров начин са убили тогавашния игумен, заедно с цялото братство на манастира. Неофициално пред вратите на светата обител, монасите ни разкриха, че никога няма да бъдем допуснати, защото нямало комунисти на света, които да се съберат в манастир, за да решат каквото и да било. Според тях македонската държава е създадена във воденица надолу по течението на река Пчиня, а делегацията е дошла до стените на Прохор Пчински само за да се снима. Това е най-известната фотография от тази среща. Другарите събрахме се да обсъдим един въпрос. Касае се македонската нация, касае се македонски език, касае се за македонската литература. 70 години по-късно един от участниците в нея ще проговори. Аз съм свързан с Коминтерна, право македонски език. Този човек е писателят Вениамин Миланов Тошев, познат в творческия си псевдоним Венко Марковски. Записът, който гледаме, е направен от Майя Вапцарова, племеница на поета Никола Вапцаров, в правителствена болница София, броени дни преди смъртта на Марковски през януари 1988 година. Венко Марковски беше тежко болен от рак. Неговата изповед започна с това. Майя, яски си одам. И тук човек трябва всичко да каже. Венко Марковски е роден в Скопие през пролета на 1915 година в много бедно семейство. Само на 19 години Марковски се включва в тайна организация срещу югославската власт в Скопие. Преследван заради българското си самосъзнание, младият поет бяга в София. Аз воювам за България. България за мен е светиня. Да се разберем. За мен Македония и България са едно и също. Некой може да каже, той е емигрирал, той направил. Напротив, може да се емигрира, ако си в чужда страна. Там, където майката ти е пяла на хубав, звучен български език, там, където си учил и Вазов, и Ботев, и Смирненски, и Геомилев, и кой ли не. Не може да ти е чужда, не може ти да емигрираш в тази страна. Не може. Заради левите си политически убеждения, в София Марковски намира място в средите на комунистите. Именно тук младия поет, воювал за България, ще трябва да понесе един от най-големите парадокси в живота си. Въпреки че бягат от Югославия като българи, в София той и съпругата му са обявени от комунистическите дейци за македонци. Ние като българи сме дошли в свободна България. Не сме дошли като македонци, за да създаваме тук някаква македонска нация. Но трагедията ние самите я изживяхме, защото от българи станахме македонци в сред София и трябваше да работим за създаване на този македонски език. Това е една страшна трагедия за целия български народ. В действие е планът на Коминтерна за създаване на македонска нация. И като всяка нация, тя има нужда от собствен език. Венко Марковски е насърчаван да пише на диалект от този човек – Тодор Павлов. След 9 септември той е член на ЦК на БКП и на Политбюро. Последователно е председател на Българската академия на науките и почетен председател на Съюза на българските писатели. За заслугите си към родината, 2 пъти е герой на социалистическия труд и веднъж герой на Народна република България. Той е, който е повързан с Коминтерна, той е, който се среща с представителите на Коминтерна. Чрез него Коминтерна прокарва своя път. В Македония до 1939 година нема македонци. И Комунистическата партия на Югославия, и Коминтерна 1924 година доказват, че в Македония живеят българи. Първите книги, публикувани някога на така наречения македонски език, са именно книгите на Венко Марковски. Внимание, издадени не другаде, а в София.
Така на практика този българин се превръща в баща на македонската литература в България. Заради левите си убеждения през 1941 година е арестуван и изпратен в лагера за комунистически дейци Гонда Вода, а по-късно е прехвърлен в Еникьой. След излизането си от концлагерите в България заминава за Югославия, за да се включи в партизанското движение. По ирония на съдбата, обратно в създаващата се Македонска република, той ще преживее поредния парадокс. От македонец в България, този път ще стане българин в Македония. Защо не ни убиха? Много често се питаме с Венко още тогава. Те можеха да ни ликвидират. Аз още от самото начало бях записана като великобългарка. Венко им беше нужен. Те не можеха да създават нация без език, а единствено Венко им пишеше на македонски. Като един от малцината, които могат да пишат на диалект, въпреки българското си самосъзнание, по линия на комунистическата партия Марковски попада в манастира Свети Прохор Обчински и участва в създаването на новия език. И тогава той каза, ми вика, трябва да прилича малце на български, малце на сръбски, за да бъда, вика, меласица. Значи, всека една смесица от езици би могла да бъде македонски език. А иначе, вика, да знаеш, много бързо ке ни фанат. Викам, защо? Защото, казва, само българския език е членуван до сега в цялото това съзвучие от езици на Европа. И ние, понеже трябваше, вика, да създадем, ама да видоизмениме българския език, затова го нарекахме народот. Не народът, а ъто насекъде го превръщахме или в О, или в А. Викам, браво, голям език, трябваше Нобелова награда, викам, да ви дадат за този фантастичен език, който сте създали. Въпреки че не бяхме допуснати до манастира, екипът ни направи всичко възможно да открие как изглеждало мястото, на което са родени македонските език и държава, поне според местните историци. В гората край манастира, от другата страна на границата, македонската държава е изградила на практика бутафорен мемориален комплекс на антифашисткото събрание. На стената в най-важното помещение, неясно защо, днес са окачени югославското, съветското, американското и британското знаме с портретите на Тито, Сталин, Рузвелт и Черчил. Без значение обаче къде са заседавали създателите на македонските нация и език, можем да бъдем напълно сигурни в нещо друго, много по-важно. Внимателен прочит на всички документи от основаването на македонската държава ни показват, че навсякъде се повтаря една и съща, да я наречем, особеност. Буквата Ъ навсякъде е замествана с буквата А, а вместо българската буква Я, създателите на новия народ са предпочели да я подменят със съчетанието на буквите И кратко и А. Същото нещо се повтаря и в думата език. Нещо, което се случва за последен път в историята, защото в съвременния така наречен македонски И кратко е заменено от заетата от сръбската азбука Я, взета на заем на свой ред от Вук Караджич от латинския. Така целенасочено, бягайки от българското, благодарение на сръбския символ език се превръща в диалектното язик. Наличието на И кратко навсякъде в документите на комунистите и очевидното дописване на ръка на сръбските символи в новата азбука означава само едно. Не просто бащата на македонската литература е българин, нещо повече. Всички документи, станали рождени свидетелства на македонските държава, нация и език, са написани на българска пишеща машина. Аз винаги съм считал, че е диалект. Корифеите на Българската комунистическа партия, те почнаха да разправят, че това не е диалект. Това е вече език, който има всички данни да се наложи литературен език. СОС. Спасавайте се, помощ, ражда се македонска нация. Следващата серия очаквайте.
Колко струва националното предателство? Отказвам. Аз предател не мога да става. Аз не мога да стана македонец, когато никога не съм бил. Какво се случи с тези, които отказаха да приемат съществуването на македонска нация от двете страни на границата? Те идваха да те унищожат, да те смажат. Жълто кафяв, така го виждам. Жълто кафяв. Главата му беше стопена, малка и кожата полепнала по тех. Боже, това е моят татко. И с какво платиха обичта си към България?